проект е финансиран от фонд Култура и е планиран за българското председателство на Европейския съюз в България. Проекта е в рамките на 2 месеца. Откриването беше на 1 март. Правихме демонстрация с мартеници, майстори, които изработват мартеници. Наши гости бяха част от министрите от АСЕМ. В рамките на улица на занаятите всъщност сме планирали 5 дейности, от които 4 мини-събития, т.е. демонстрации. Първата демонстрация беше на 1 март. Направихме демонстрация с мартеници. Втората беше на 20 март. Когато българската такачка Слава Балджиева ни гостуваше от Пловдив, тя показа как се работи на български стан. Третата демонстрация, която направихме, беше с майстор, който прави гайди. Имахме и 2 гайдари, които свиреха от гайдарски състав Петко Войвода. Днес е 4-то събитие в рамките на улица на занаятите, песента на колелетата. Правим демонстрация с гранчари. Виждате колко много деца са се събрали. Много интересно. Идеята на проекта е да представим България пред делегатите, гостите в България от българското председателство. Искаме да ги запознаем с българския бит, култура. За краткото време, в което са тук, да могат да се докоснат малко до нашата култура и занаяти. От изминалите събития видяхме, че на тях им е изключително интересно. Доста от тях се включиха в нашите въркшопи, направиха сами свои изделия с български материали. Последната дейност сме решили да направим подаръчета за празника на българската азбука 24 май. Много се надяваме този проект да има бъдеще и да можем да го осъществим и в други градове, и дори извън България, ако имаме шанс. А кои български традиционни занаяти предизвикват най-голям интерес у посетителите? Общо взето най-атрактивните занаяти. Например, направи ми впечатление, че гайдарите привлякоха доста вниманието, тъй като гайди има и в други култури. На делегатите им беше интерес на спецификата и това с какво се различава гайдата. Общо взето по-шумните събития и правят впечатление. И от друга страна бяха впечатление от красотата на българските художествени тъкани. Общо взето, предполагам, че ако бяхме направили демонстрации на други български занаяти, със сигурност щеше да им е много интересно и това. Благодаря.